Добър вечер! Гледате новините на телевизия Черно море. Зрелостниците днес държаха матура по чужди езици по желание. Изтегленият вариант важи за изпитите по английски, немски, френски, испански, италиански и руски език. Министерството на образованието и науката изтегли днес изпитният вариант за държавния зрелостен изпит по чужди езици, който е по желание на зрелостниците в 12-ти клас. Вариантът ще важи за изпитите по английски, немски, френски, испански, италиански и руски език. Матурата по немски, френски, испански, италиански и руски език е разделена на три модула, като първите два са по 60 минути, а третият е 120 минути. При изпита по английски език модулите също са три, но при него само първият модул продължава 60 минути, а вторият и третият са по 90. На 29 май понеделник предстои изпитът по математика за зрелостниците. Учениците в 12-ти клас трябва да се явят на два задължителни държавни зрелостни изпита. Първият от тях е по български език и литература и се състоя на 19 май. Вторият задължителен държавен зрелостен изпит е по 13 предмета по избор на учениците и се състоя на 22 май. 8 отбора от ученици се включиха в областния етап на състезанието Млад огнеборец във Варна. Най-добрите от тях ще участват на републиканския кръг, който ще е от 1 до 5 юни в курорта Албена. Най-добрите младежки противопожарни отряди от област Варна премериха сили в състезанието Млад огнеборец. Над преварата беше на стадион Локомотив. 8-те отбора от ученици се състезаваха в дисциплините бойно разгръщане на състезателна пътека и 400 метра щафетно бягане с препятствия. Тук на състезанието коя ти е най-трудната дисциплина? Да прескачам. А на теб? На мен няма трудно препятствие. Традиционната проява се организира вече 15 години. Състезателният елемент е елемент от цялостното обучение на децата по линия на пожарна безопасност и защита на населението за придобиване на навици, така че да се справят и да се самоспасят по възможност в една сложна обстановка. Тихомир Долничифлик от една година е член на клуб Млад огнеборец, но вече знае какво трябва да прави, ако избухне пожар. Трябва да се намери пожаргасител. Ако не можем или да извикаме някой по-възрастен от нас, или да се обадим на пожарната, за да помогне. И тези неща, които ни подготвят тук, са точно за това. Отборите с най-добро представяне в областният кръг придобиват право за участие в регионалния етап на състезанието Млад огнеборец. Той ще е в началото на юни в курорта Албена. Доброволните кръводарители във Варна намаляват, докато необходимостта от кръв и кръвни съставки непрекъснато се увеличава. Това съобщи директорът на кръвния център във Варна, доктор Жанина Йорданова. В университетската болница Света Марина се намират единствените в Североизточна и Източна България отделения по хематология и кардиохирургия, където нуждата от кръв е ежедневна. Намалява броят на безвъзмездните кръводарители, съобщи директорът на кръвния център във Варна, доктор Жанина Йорданова. Въпреки кампанийните акции, кръводарителите намаляват. В същото време болниците, които извършват високоспециализирани медицински дейности в града, непрекъснато се нуждаят от кръвни съставки. Тя допълни, че на този етап няма спешна необходимост и недостиг на кръв. 11550 са кръводарителите в районния център по трансфузионна хематология във Варна през миналата година. Всички медицински консумативи, които се използват по време на кръводаряването, са еднократни и стерилни. Няма никакъв риск кръводарителя да бъде заразен с някаква инфекция, каза още специалистът. Кръводарител може да бъде всеки, който е на възраст между 18 и 65 години, не приема лекарства и не страда от хронични заболявания. 4 на всеки 10 деца в България имат проблеми с говора, сочат последните проучвания. В световен мащаб на всеки 100 души в зряла възраст един не е заекващ. Според последните проучвания, 4 на всеки 10 деца в България имат някакви проблеми с говора, а в световен мащаб статистиката сочи, че на всеки 100 души един е заекващ. Теориите за причините за заекването са много, но все още не са установени на 100%, казва сутрешния блок на телевизия Черно море психотерапевта Добринка Тотева Горанова. Според нея има отключващ фактор, който се дължи на силен стрес. Изследвания показват, че при заекването много по-силни нервни импулси излизат от дясното полукълбо, отколкото от лявото.
Не е доказано все още дали тези импулси, които са така завишени в дясното полукълбо на човека, се дължат на това, че то компенсира отсъствие на някои центрове по-бавно работещи в лявото полукълбо, или пък защото има страхове, има притеснения, преживявания силно емоционални по време на заекване и затова то така реагира. Има и друга теория, според която предразположеността към заекване се наследява генетично. Най-рисковата група са децата между 3 и 5 години. Заекването може да отшуми бързо, ако е в този период, но ако продължи след 5 годишна възраст, тогава лечението става по-трудно, поясни Горанова. Тези деца често обаче стават обект на подигравки и несправедливо отношение. И представете си в тая крехка възраст това дете, което е подложено на такива подигравки, какво в неговата глава като механизми започва да се затвърждава. Значи то започва да се срамува да говори, то става по-свито. В една по-зряла възраст това е дете, което това вече е човек, оформил се, който ще подбира много добре думите си и средата в която говори. Той ще предпочита да замълчава и да не изказва мнение, защото точно в момент, в който искам да изкажа мнение, при мен сработва механизма. Ще успее ли да се изкажа? Как ще реагират другите на това, което аз искам да кажа? Добринка Тотева-Горанова посъветва родителите на деца с подобен проблем да направят консултация с логопед, който да прецени дали е необходима помощ на детето или заекването ще отшуми от само себе си. Има различни дихателни техники, с които логопедите боравят, също и психолозите. Друг от методите е четенето на глас. За да се избегнат подигравки, съветът на психолога е да се говори за проблема с преподавателите на детето, с учениците му, за да има повече толеранс от тяхна страна спрямо заекващото дете. Областната дирекция на МВР Варна издирва Веселина Петрова Ангелова. Жената е на 85 години, висока е около 148 см, с слабо телосложение, права и къса коса с бял цвят, с пъстри очи. Тя е в неизвестност от 10 часа на 23 май, когато е излязла от дома на сина си, намиращ се в района на кооперативния пазар. Жената страда от старческа деменция и най-вероятно се е загубила. От полицията призовават гражданите, които имат информация за местонахождението на Веселина Петрова Ангелова, да позвонят на телефон 112 или да подадат сигнал в най-близкото поделение на МВР. Около 16 часа вчера, 25 май, е получен сигнал за срутена междуетажна конструкция в къща, намираща се на улица Тодор Влайков във Варна. Предполагаемата причина за инцидента е нарушена технология при ремонтни дейности. Унищожени са 4 квадратни метра междуетажна конструкция, мебели, домашно имущество. При инцидента е пострадала 54-годишна жена, която живее на адреса, но няма опасност за живота й. По случая има образувано досъдебно производство, съобщиха от полицията. Варна е на трето място в страната по средна работна заплата с 959 лева. Данните са за първото тримесечие на годината. По размер на средната месечна работна заплата през първото тримесечие е 955 лева. Област Варна е на трето място спрямо другите области в страната. Най-високо е заплащането в областите София, столица, 1372 лева и Стара Загора, 963 лева. Това сочат данните на Националния статистически институт. Средната брутна месечна работна заплата в област Варна за януари е 954, за февруари 947 и за март 977 лева. През първото тримесечие на годината средната месечна работна заплата нараства спрямо четвъртото тримесечие на миналата година с 1,9%. Икономическите дейности, в които е регистрирано най-голямо увеличение на средната месечна работна заплата, са други дейности – преработваща промишленост, производство и разпределение на електрическа и топлинна енергия и на газообразни горива, и административни и спомагателни дейности. През първото тримесечие средната месечна работна заплата нараства 6,7% спрямо първото тримесечие на миналата година, като най-голямо е увеличението в икономическите дейности и други дейности, създаване и разпространение на информация и творчески продукти, далеко съобщения и административни и спомагателни дейности.
160 безработни от Варна и региона са започнали работа през април по програми и мерки за заетост на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Работа е осигурена на 381 младежи на възраст до 29 години, както и на 116 продължително безработни лица. 2201 безработни във Варненска област са постъпили на работа през април. Бюрата по труда са устроили на работа 1627 безработни. Засилени проверки на техническата изправност на превозните средства ще бъдат част от мерките за борбата с замърсяването на въздуха. Това става ясно от съобщение на Министерството на околната среда и водите. Органите, контролиращи движението по пътищата, ще бъдат снабдени с газоанализатори и мобилни станции, чрез които ще измерват въздуха в райони с повишен трафик на автомобили. Тези планове бяха обсъдени на среща между министъра на околната среда и водите Нено Димов с заместник министъра на вътрешните работи Стефан Балабанов и на транспорта Ангел Попов. По време на разговора е решено да се създаде работна група, която да изготви цялостна концепция за намаляването на фините прахови частици във въздуха. В нея ще влязат експерти от трите министерства. Целта е да се набележат общи мерки, за да се постигне ефект на територията на цяла България, а не само в отделни общини. Страната ни беше осъдена от Европейския съд за неизпълнение на директивите за чистотата на въздуха, но без да бъде наложена финансова санкция по делото. При произнасяне на присъдата от Екологичното министерство коментираха, че проблемът идва основно от използването на твърди горива за отопление и от остарелия автомобилен парк. Междуведомствена работна група вече разработва законодателни промени, които се отнасят до твърдите горива за отопление и до начина за ограничаване на количеството сяра и пепел във въглищата, използвани от домакинствата. Новините от света. Извършителят на терористичния атентат в Манчестър е планирал нападението цяла година, пише британски вестник. Салман Абеди се е открил сметка в банката преди около година, но е използвал средства от нея само за да купи пирони и винтове. За да избегне подозрения, малко преди да замине за Либия, в средата на април той два пъти пътувал до разположени край Манчестър магазини. След като се върнал от Либия, седмица преди атентата, взел под наем апартамент в центъра на Манчестър, където според изданието сглобил взривното устройство, задействано в последствие на стадиона. Още новини от света вижте в следващата хроника. Най-кратката за последните десетина години среща на високо равнище на НАТО се състоя вчера в Брюксел. Лидерите от Алианса обсъдиха по-активното му включване в борбата с тероризма. Те взеха решение НАТО да се присъедини към международната коалиция срещу Ислямска държава под командването на САЩ. Беше прието и решението за изготвяне на ежегодни национални планове от страните на Алианса за изпълнението на целта за постигане на разходи за отбрана, равни на 2% от техният брутен вътрешен продукт до 2024 година, както и това за създаване на антитерористичен център за обмен на информация. Разследването на атентата в Манчестър, който отне живота на 22 души и рани над 60 други, продължава. Британската полиция е попаднала на подозрителни предмети на адрес в близкия град Уиган и евакуирала няколко къщи в района като преохранителна мярка. Обискиран е имот и е извикан сапьорски отряд, но за контролирани взривове не се съобщава. Междувременно с нощи още една роднина на атентатора от Манчестър пожелала да запази анонимност и разказала, че Салман Абеди е бил подтикнат към екстремизъм, след като видял как намушкват негов приятел миналата година и е бил разгневен от липсата на реакция към убийството му. Според него причината за това било, че той е мюсюлманин. Пред роднината си атентаторът се оплакал, че се отнася зле към него във Великобритания. Войски, подкрепени от штурмови хеликоптери, са се сражавали с десетки екстремисти, свързани с Даеш, укрили се в обсъден град в южната част на Филипините, след като опитите да бъдат подчинени разбунтувалите се райони срещнаха силна съпротива. Армията е изпратила близо 100 войници, включително специални части, подготвени от САЩ, да отвоюват обратно сгради и улици в населения предимно с мюсюлмани град Марауи, контролиран от екстремистите от групировката Маут, които се врекоха във вярност на Даеш. Хиляди хора са избягали, след като бунтовниците са превзели големи части от града и са подпалвали сгради в сражения с представителните сили. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортните новини започват в 20 часа. Спокойна вечер!